Очите ни метални, замръзна ми капчука, също псетата квартални. В нас се подвизава духалката киловата, сякаш не ме сгрява, ами ме ръчка в ребрата. Изпитвам скрити чувства към нея, топлината, но нещо в мен умира, не иде след 15-та дата. Под спирка мургаш в Кайсиева градина, дълго смятах за мираж, когато скивах снегорина. Но щом декември мина, блесна грозната картина. Сметката за тока беше метър и половина. Обявих пиянска стачка и се тъпчех с ракия, но метода не бачка, колкото и да изпия. За сметката на тута, като чалга певица, цялата ми валута замина си по тая жица. От енергопро и чест народа се облещи и в тяхна чест от утре съм на свещи. Ужасявам се от себе си понякога, важен е размера на римите, не на прякора. Но малко хора могат да го схванат, тянат, още малко и ще станат по-велики от султанът. Картина не скобосана, малко е ядосана, в последния епизод убиха косама. Вдигам на здравица за нашата държавица, на луд направи са, ай, запрятайте ръкави ся. Аз съм долен като леприкон, ай, не дей да ми се хвалиш с този як бретон. Сега твоята икона е моята персона и май сянката си гоня. Боже мой, каква ирония, неразказани легенди за кмета и за тока. Има толкова моменти за агнетата в блока. Кажи ми да съм пас или да съм краен. Обръщам се към вас, каква игра играем? Хокус покус, картина не на фокус. Дебюти с празен джоб обърнат надолу. Задача с повишена трудност судоко. Как да се напълни без задника да влиза на топло. Губя дума, не знам какво му хрумва на цял народ да вярва на чума, която с няколко зулума измъква доста крупна сума, докато прави диверсия с шум. Мисля, че трябва да си оправите зума. По-сгол, хляб, сол, дърпа като вол. Отдолу прави шоу на монопол, сменеш пол. Събран от въже и гол в един холбол. Нека всички се отдавят в петрол. Hold on, народи, отдолу има нагоре доста гроги, но готови да се сборим. Един и да ходим, тук сме, няма да си ходим. Достатъчно отрове, горе чити войводи. Научи се да си даваш по-реална самооценка. Понекът мента, шметай с по 50 цента. Шоли, моето мнение за вас не се менка. С Денка, Фенги, Джей, Петка ви сложихме отметка. Новата ми цел си ти, скоба прикрит бандит. Не обичам да виждам твоето лого на плик. Не познавам твоя лик, не признаваш моя вик. Ще признаеш, че си мит, сега народа е открит. Ти мислиш, че е временно, но на крак сега сме всичките едно. И дори да ти е все едно, така ще стане, че дължиш но ти смърдиш на зло. Вървете си с добро, пък други да се чуят какво да правят. Техния ход не ще успеят да изиграят. Поклащам се и бая, вече виждам му се края. Хич не мога да ги трая, някоя глупост ще направя. Заставам тук, но не за да намирам бой. Оставам чут и нека се узнае кой. С брадата сочеща напред, болец безброй. Привърженици с цел да стоплят дома свой. Кокъла ми на кокъл стана от студ мале. Вече всеки трябва да ходи, дори от тях обут. Драги са граждани, положението хич не е гуд. И следва някой от обща храчка да бъде оплют. Тълпата се поддържа и от глупости въздържа, но за сега не знам кога ще засека за птията цяла чета, за което и те знаят. Стане ли запечено, няма да си траят. Така че бягай навън и вдигай шум, освен ако не ти е останала клетка ум. Или си на важна клечка кум, не виждам пречка, щом даваме да влизат в джобовете ни с взлом.